Коста е ютубър и аз съм Ликсингър. И това е първият ми клип и първият епизод на Happy Wheels. И съм с едни двама идиоти, деца само се смеят зад мен. Здравейте! Едва ли ще ги чуете много. Единия тук нещо поводяма е. Здравейте, аз се казвам Маркел Ралев. Никой не го интересува. Все едно. И като за начало, първо ще си изиграя любимия мап. Допреди малко се опитвах. И питайте тях какво стана. Не беше много успешно. Ате, ти остави там. Никой не те обича тебе. Да, скоро и бързо ще ме уби. Не! Не! Ате. Наново! Стой си там. Не! Yes! Оу! Добре, така май няма да стане. Ох! Падай си там долу, никой не те обича и тебе. Ще го наричам Джордж. Джордж ли? Така го кръстих. Абе! Педерастски истории. Не! Са... Същата работа. Другото искам да питам един въпрос с ютубъри. Не. Левски или ЦСКА най-важното нещо. Левски! Намри. Няма да ме убиеш. Ще убиеш сина ми. Ама мене не ме интересува за него. Абе, сега си брейкденсвал там, ме. А те. Не! Ооо, поелета на века. Не. Добре, това просто направо ми изкара... Червата. Да. Приятеля ми позна. Това просто ми изкара червата. Кой ти стана? О, супер съм. Не съм супер. Какви са тия фронт флипове не правя? Не! Лети! О, не, чакай! Не, чакай! Къде отиваш? Добре. Тъй като близо беше финала, да видим вече други мапове, направени наскоро. Така. Коса хилести, бе. Така. Първото е нещо, което не знам как се казва. Да. Супер действа музиката за начало. Казах ви. А ви не ми Ко ви казах аз, бе? Не ми вярвате ви. Вай, приятелите ми не ми вярват. Приятели сте ви, бе. Не, ох! Аре, щупих... не, едната... да. 100% ще мога... О! Трябваше да съгва... Yes! Да! Падай долу! Фак! Добре, тъй като не си падам много по роб свинг, направо да минаваме към следващия. Много точен! Червено! Пропусна. Тихо ти, бе. Пак ти казвам, никой не те обича тебе. Фак. Тихо ти, бе. Аз къде мятам, бе?
Мразата. Мразата и тебе. Как си да пропусна нещастник? Тук вече, ако загубиш, се гръмна вече. О, хедшот. А плюс шестица. То винаги си А плюс. Така, само да кажа на тия, които ни говорят български. Продължайте да гледате, да не ви интерва. Кажи го на английски, поне те разберат. Ко ми дреми, аз им казах, като ни говорят английски, да продължават да гледат. Да, точно на английски, като ни говорят. If they Моквай! speak English, just take the people. Точно ги това. Нашите не знаят просто какво говорят. Just take a pulpit. Най-добрия! Абе и сега искам да падна на финал, ма ще падна по-назад, да. О, да, бебе! О, е! Тихо ти. Става. Ей! Кой ти? Кой ти? Да, скочи за него. Знае го, май. А, да. Здрасти. О, не. Тъй. I do it. Ha. Shut up. Какво? Маста мислех, че си там. О, май. Ай, няма псувам. Какво да... Вы, ако умреш? Ще убия, ако умреш, казвам те. Ще убия, ако умреш. О, да. I love you too. Абе, дай да не също го чао. Нема блъска. Цункай го. Опа. Оп. Гъза ми. Не. О, да. И сега ако ми... Сериозно? Трябва мина отгоре. Сериозно? Да, сигурно... Добре, щом кажеш. Факи. Yes! Ето го и да фин... Мислех, че по-трудно накрая. Да, най-накрая пак някаква фалшива бариера. Бустрон. Че, какво? Не! Няма бе! О, да, най-добрия! Вече стигна до Great, wow, amazing hacker! PewDiePie! Yes! God! Jesus and the... Какво? Май Петрок. PewDiePie! Не! Давай! What the fuck? Не мога да мина what the fuck? Как така Jacksepticeye е накрая? Това невъзможно е. Трябва пилз да е накрая. Ева тука нещастник! Не е ли тя е? Yes! Ще стигна. Искам да пробвам нещо. О да! Не дай ти вика, бе. Как се знае, че ще проработи? О, Destroy the School. С радост.
Мри! Спасени сте, деца, набягайте от училище. И ти бягай, и ти бягай. Само аз лиждам този бутон. О! Да. Фак! Ще го разрушаваме училището, като почне годината, айде. Да не ме отвинят нас. Видяхте ли колко съм точен, а? Опа. Изгубих си братвата. Секира! Секира! Абе, аз съм в моята къща, няма да ми кажеш какво да правя. Искам пак. Е, така се убива Джастин Бибър. You shall not pass. Ай, Марчо, кажи откъде ти. You shall not pass. Абе, къде летита стопка, бе? You shall not pass. I believe. Don't move, epic. Не мога. О, да, много съм добър. Тихо ти! Не ми пука, че това не е Don't move. Добре, яй, няма мърдам. Виж сега колко... Виж сега какво про съм само. Искам само да гледате. Гледате ли? Добре. Видяхте ли, а? Викате, че не съм про. О, да. О, да. Пиу. Ми кажете, че не съм про после. Повярвах ви. Последната! Уху! Чакай, видях я. Мърдам! Видяхте ли, мърдах и нищо не стана. JB дай, perfect end. Разбира се. Опа, извините. Малка грешка. Еде майк... Не псо. Тия маймуни зад мен направо поудяха. Готово? Добре. People freeze. Трябва да построя стена. Това е яко. Аз съм Пакистан. Убиха ма. You shall not pass. Ще да лежай така. Дай да замръзнеш, ма. Ей. Yes. И нека това да е последния мап. Да. Епс. Бягай. Сега бе, нали ти казах. Фак! I believe... Тихо е. Добре, минах. Каква стима? Да. Чечот. Ти да не ти е онази работа, бе. Давай, жив си. Ти си супер. Супер жена си.
И дядо Коледа му уби с поглед. Не беше меча, дядо Коледа му уби с поглед. И добре, това беше всичко за този епизод. Благодаря, че гледахте, абонирайте се, харесайте и ще се видим в другия.